шести онлайн клас. Художник Веселин Ханчев. План на урока. Кой е Веселин Ханчев? Как изглежда пустотата? Как светът влиза между четири стени? Какво е богатството на бедния художник? И каква е силата на изкуството? Анализ на художник от Веселин Ханчев. Кой е Веселин Ханчев? Веселин Ханчев, роден през 1919 година и умира през 1966 година, е един от известните български поети. Роден е в Стара Загора. Участва като обикновен войник във Втората световна война. Работил е в литературния печат, в радиото, бил е драматург в операта и в сатиричния театър. Преводач на творби от френски и руски поети. Поезията му се отличава с гражданска ангажираност и силни нравствения послания към читателите, за смисъла на съществуването, за истински ценната в човешкия път, за обичта към живота. Как изглежда пустотата? Нека да разшифроваме образа на пустотата с езика на поезията. Стихотворението Художник ни показва една много мрачна картина. Пуста и гола стая с празни и грозни стени. Стаята внушава чувство за заплаха и нещастие. В нея сякаш витае смъртта, но пък благодарение на употребата на думи с поредносно значение, тя сякаш е ужасяващо жива, защото гледа влезлия в нея художник. При това този мрачен поглед е неколкократно повторен в началото на стихотворението. Гледаха го празните стени, гледаха го с очи от влага, от пирони от пъкнатини, стаята с мъртвешките очи. Как светът влиза между четири стени? Единственото, което прави художникът, е да закачи своите картини по стените. Извори и пътища и бряг. Лесове, небета сини, сини и слънца червени като мак. Закачи усмивки и простори, облаци, деца и светлини. Това изобразение е достатъчно подробно, за да обоснове кратко обобщение, с което приключва изброяването "закачи света". Означава ли това обаче, че светът нахлул в стаята чрез картините е пленник на стените, останал е затворен между тях, изгубил е свободата си да бъде именно свят, широк и безграничен? На пръв поглед изглежда точно така. Закачи света и го затвори в тези грозни четири стени. Но всъщност е точно обратното. Грозните четири стени са изчезнали от погледа. Тяхната мъртвина е изличена от живота на картините. Какво е богатството на бедния художник? Художникът е беден, картините са единственото, което има. Неговите единствени неща. Но тъкмо защото целият свят е влязъл в стаята и е излечил стените й, тя се е превърнала в най-богатата стая на света. Така поета внушава идеята, че изкуството е това, което успява да замени мъртвешката пустота с живота, бедността, с богатството на човешкото майсторство е затвореното между четири стени. Пространството е с целия свят. Изкуството винаги е образ на света. Всеки отделен сюжет, дори всеки детайл говори за целия свят и в това е неговата магия. Каква е силата на изкуството? Темата за силата на изкуството присъства и в още едно стихотворение на Веселин Ханчев. В своята книга "Лирика" той е поместил едно след друго стихотворенията си "Изкуство и художник". Нека да прочетем стихотворението "Изкуство". Върху древния камък зелен, малко каменно гущерче има. То лежи и в горещия ден,
То не бяга и в лютата зима. От столетия спи си така, сякаш само за миг е заспал. Бих целунал унази ръка, що е ваяла малкото тяло. Тя така е поставила там своя мъничък гущер изваян, че и грозния камък голям покрай него останал е траен. Какво трябва да запомним? Какво внушава стихотворението художник? Противопоставянето между мъртвилото на пустата стая и живата красота на изкуството, между бедността на твореца и богатството на сътвореното от него. Основна идея за ролята на изкуството, което заменя бедността с духовно богатство, пустотата с живот, а затвореното тясно пространство с целия свят. Благодаря ви, деца.